Господин Георги Атанасов, добър ден. Добре дошли, господин Атанасов, наш колега журналист и коментатор. Сега, има нещо много интересно вече в живота на нашата страна. Консултациите при президента минаха. Днес очакваме да бъде включен първия проучвателен мандат. Е ли възможно да имаме правителство? Въпреки че много години се занимавам, освен с обществено-политически теми, колега Колев, и с спорт, както се знае, никога не съм залагал на резултати от футболни срещи, така че или други спортни игри. Просто не обичам хазарта в този му вид. На Нострадамус предвиждания. Да. И за това не бих се наемал с някаква твърда прогноза, защото в времето, в което живеем и в средата, в която живеем, всяка прогноза може да направи нейния автор смешен след 24 часа, даже по-скоро. Просто ще изразя моето mm-hmm. виждане. Смятам, че това не е и тайна и за мислещите сънародници. Две тенденции се борят. От едната страна е стремежа yeah. на всяка цена на една част от елита на Продължаваме промяната, заедно с ДБ, чието политическо бъдеще не е много лъчезарно, и една част от елита на Позитано 20, около лидера на БСП, госпожа Нинова, които искат на всяка цена да има ново правителство в рамките на парламента, по различни мотиви, но специфични мотиви, може би с нюанси, но основното е основният аргумент е да се избегне сътресението на избори и неизвестността около изборите по време на една комплексна криза, международна, глобална, световна и вътрешна, социална, енергийна и каква ли не, и да се получи възможност за консумиране на прословутите да. Милиарди от Брюксел. От другата, това звучи конструктивно, държавнически, но. От другата, но има и друга гледна точка. А именно, другата гледна точка е на по-твърдите противници на правителството на Кирил Петков в лицето на ГЕРБ, ДПС и Възраждане, които казват категорично, че това правителство е вредно, че тази конфигурация е вредна за България и че трябва да се отива на избори. Обаче, за да се направи правителство, извинявайте, че ви прекъсвам, сега това си го помислих, Петков и Василев трябва да седнат на преговори с Има такъв народ. Ето, нека да включим сега след малко, да. И не само вече, с Има такъв народ, който се разруи на два синода и така нататък, три синода, по-български mm-hmm. нещо подобно. Струва ми се, че трябва да, като говоря за сложните конфигурации на интереси, на мнения, на опции, бих казал, че в самата, не наричам партия, тъй като това не е партия от класически тип, с идеология, с програма, с родова памет, с някаква история, и традиционна сплав, а това е един проект Продължаваме промяната, който се оказа успешен на един етап. Сега обаче не е толкова успешен, изглежда, макар че кой знае, социологическите изследвания дават потенциално добри резултати. 2% разлика между ГЕРБ която и ТЕР. Която е техническа разлика, може да бъде преодоляна, както се случи в предишните избори, но в самата формация, така да я нарека Продължаваме промяната, има различни течения. Да. Една част искат на всяка цена да задържат управлението, да продължи управлението. Друга част от елита на ПП искат избори, за да консумират успешния си тренд, така да се каже, и добрата за тях, може би, кондиция. Сега, понеже виждам вече на предварителния контрол представителите на БСП, БСП е в... Вие ще ги виждате и на плазмите тук, да. БСП така доста отидоха надолу в класацията. 9,8%. На кантар с Възраждане. Да. На какво се надяват сега тези хора, които ще приемат проучвателния мандат? То е много логично. Госпожа Нинова заявява като постижение и не без основание, да. Налагането на социални
приоритети и вектори в политиката на правителството. Mm-hmm. И наистина трябва да се признае при всичките критики към Позитано 20 и участието на БСП във властта поради преминатите много-много червени линии на червения mm-hmm. електорат, доколкото е останал. Все пак добрия тон, почтеността изисква да се признае, че благодарение на активната политика, на натиска на Нинова, последните месеци бяха направени много добри социални стъпки в социалната сфера, най-вече за повишаването и то сериозно на пенсиите, тавана на пенсиите беше дигнат, социалните пенсии, минималните пенсии, екзистенциалните пенсии на най-нуждаещите се, инвалидните пенсии, други въпроса за тоталната корупция в системата ТЕЛК, но това е друга тема, дълга и сложна. И в крайна сметка до голяма степен се дължи на, повтарям, на активната социална линия на Нинова, на Гьоков, социалния министър и въобще на БСП, тъй като няма нищо по-естествено. Това е една социалистическа лява партия, колкото и това да е условно за Позитано 20, в момента да защитава социалните приоритети. И Нинова наистина го направи. А дали ще може Нинова сега да възстанови старата коалиция? Смятам, че много трудно. Отново казвам, не залагам на футболни срещи, но ако все пак трябва да наруша принципа си, бих казал, че очакванията ми за ново правителство са 20% към 80%. Ето, сега нека да отидем до президентството и след това ще се върнем. Уважаеми господин Сливски, в изпълнение на Конституцията на Република България, възлагам на парламентарната група на БСП да посочи кандидат за министър-председател. БСП успя да запазва добрия тон в една своя институция. Показвате и, че можете да търсите консенсуса, да съжителствате в властта и да работите заедно с своя политическо партия. Вярвам, че ценностите, които обединяват хората в полицията, мир, справедливост, солидарност, свобода са и ценности, които трябва да се върнат в всяко българство. Пожелавам ви. Проучвателният мандат вече е връчен. Да, с една твърде... Много семпла церемония. Твърде сериозна скорост. Uh-huh. Колкото горе-долу продължението на един футболен матч от 4-5 минути. Да. Не половин час. Очевидно и двете страни бързаха час по-скоро и президента, и представителите на БСП да си стиснат формално ръцете, да си разменят папките и да се скрият от камерите, тъй като вътрешно съм сигурен, че са наясно, че цялата работа е доста бих казал, да не употреба някоя нелицеприятна дума, но доста спорна е цялата история и доста съмнения остават около смисъла въобще на този трети опит. Разбира се, след като го има в Конституцията, трябва да го уважим. Но виждате, колега, как се наслагват толкова много сюжетни линии. От една страна по-острата опозиция, ако въобще у нас може да се говори с крайни тези, кой е остра опозиция, кой е мека опозиция, кой е посреда,
водата, дали пък ГЕРБ и ДПС чак толкова иска да падне правителството. Спомняте си как по едно време, преди 2-3 седмици в своя стил, господин Бойко Борисов казва, дава, след като беше най-големия радетел на българската история, памет и кървави червени линии за майка Македония, както се пее, изведнъж каза, давам ви 59 депутати, за да приемете предложенията на Макрон. Чакайте, господин Атанасов, тези депутати ние сме ги изпратили в парламент. Но той разполага със стадото. Пастира разполага със стадото. На българския народ. Не, той казва моите. В първо лице единствено число. Това е неговото политическо спрежение. Докато не се научим да говорим ние. Да. А след това минаха няколко дни и отново първо лице спрежението Бойко Борисовско в политиката, първо лице единствено число. Абе, Кирчо, ще ти дам 60, ако ти трябват, колкото ти трябват. Не знам цифра, май, че нямаше, но 59, следващата точка е 60. Ще ти дам, ако приемете декларация или програма или решение за тотално отказване от руския газ. Спомните си, нали? Отново политически нонсенс. Ако се върнем пък няколко години назад... Съвсем различно беше и за Южен поток, Турски поток, после стана и за Гъста. Имаше едно куче. Посещенията, едно кученце, много мило на вожда на Кремъл Путин и така нататък. Така че, бих казал, даже този проблем с Гъста не е толкова политически, макар че всичко е политика, особено енергетиката е геополитика на 10-та степен, но Гъста е най-вече социален проблем за всяка економика и за всяко общество. Да не говорим за една бедна страна, като нашата. Но споменавам тези неща за логиката диктува да се отиде на избори, защото един такъв парламент, един такъв трети опит дето казва децата на времето, като играехме в махалата, трети опит майка и баща, прибиене на дуспа или нещо подобно, три дуспи гол и така нататък, но един трети опит вече ще бъде обременен, един кабинет от този трети опит на третата цетка на тези консултации, ще представите ли си до какви пазарлъци би и до какви компромиси, до какви търговии би довел при всяко придвижване напред на парламентарния и правителствения дневен ред. Бойко Борисов тогава, ако представете си с неговите 59 за проекта Макрон за Македония и България, Северна Македония и България, представете си след това неговия анонс, ще ти дам, Кирчо, депутати, ако се откажеш напълно от руските доставки, газови и енергийни и така нататък, дали беше газ, дали беше петрол, не си спомням, а представете си от тук нататък, ако се стигне теоретично до едно правителство, не знам как да го нарека, каква поле за изнудване, за извиване на ръце, за конспирации, за корупционни схеми, за всякакви зависимости ще се добре, появи. Аз ви попитах преди малко, дали ще се умее Корнелия Нинова да възстанови старата коалиция, за да се получи някакъв резултат, защото третия мандат може би ще нанесе и големи щети на самата БСП. Разбира се. Това, което аз казвам, че Корнелия Нинова и социален министър Георги Гьоков и въобще техните съратници заслужават уважение, че успяха да предвиждат напред социалната политика, защото такива все пак сериозни повишения на доходите на пенсионерите и на някои други категории не е имало от много години. При Бойко Борисов 12 години абсолютна почти феодална власт в държавата, пенсиите почти не мръднаха. Но други въпрос е доколко тези повишения могат да компенсират жестоката инфлация в България, където ние сме най-скъпата държава при съотношението цени и сега, да доходи. Сега, госпожа Нинова, тя е при журналистите. Защото тя е обединяващото между трите партии със сигурност, но и е възможност за подновяване на досегашните отношения с партньорите ни в правителството. Възнамеряваме още утре да започнем тези разговори. Първи, които да поканим на тези разговори, разбира се, да бъдат Продължаваме промяната като най-голямата парламентарна група и като едни от най-активните участници в изработването на програмата. Разбираме, че в момента върху нас пада огромна отговорност. Напълно разбираме отговорността си и ще подходим разумно, спокойно и диалогично с една цел – да гарантираме
сигурност на държавата, спокойствие на хората, да съставим редовен кабинет, да изпълним програмата, която записахме вече в... Да, смятаме, че първата по големина партия трябва да излъчи кандидата за премиер. Вие сте бъдете продължаваме промяната и да на една маса от власт, но виждате ли се като обединител компромисния вариант, който ще постигне? Това е трудното в тези разговори. Партньори, които си казаха доста остри неща, минаха си в личното пространство, да намерим начин да седнем на една маса и да разговаряме за политики, за това, което ни чака през есента, през зимата. За нас приоритет е социалната политика. Бяхме и до сега социален стълб в правителството. Искаме да останем и ще останем такива и в преговорите, и в бъдещо правителство. Дай Боже да го направим. Моля? След като постигнем съгласие между партиите за подкрепа на програмата. Не, още. Освен че нашата партия, Националния съвет на партията, потвърди до сегашните 4 министри и даде висока оценка за работата ми. Но другите две партии са за експертен кабинет. Кои министри бихте променили от тези, които са в по отношение на експертен или политически кабинет? Не. Нашата позиция също е последователна. Намираме се в тежки кризи. И енергийна, и икономическа. Предстоят тежки зимни месеци. Смятаме, че трябва да се носи ясна политическа отговорност. И сега трябват лидери, държавници, които да кажат, да, трудно е, знаем какво ни чака, поемаме политическата отговорност. Другото би означавало скриване зад експертен кабинет. ГЕРБ и ДПС не. Възраждане? Из Възраждане, да. Не бихме. Това е решение на Националния съвет, така че то остава. Квотите от Министерски кресла в този формат остават ли? Квотите от Министерски кресла, ако се запази тази коалиция? Не, предстои този разговор те първо. С отцепниците ще разговаря. Разговор, защото те още не са решили дали ще подкрепят такова правителство. Вие вземете мандат. До сега с Демократична България работехме добре, разумно. Винаги намирахме решения на въпроси, които са ни разделяли идеологически, но винаги сме намирали решения в името на националния интерес. Социетни... Така че не мисля, че ще ни бъде най-голямата трудност Демократична България. По-скоро, според мен, трудното е да се намери сечението и добрият тон между Продължаваме промяната и Има такъв народ. Оставате ли някакви червени линии? Ето на уста. Червени линии и въпроси на всяка една от партиите обсъждахме по време на съставянето на програмата. След като вече я съставихме и трите партии си поставяме подписите под нея, това е основата, на която искаме да стъпим за бъдещето на България. Ще ни уведомявате ли за преговорите? Кирил Петков и Асен Василев останат ли в правителството, защото Китана не ги искат? Ами предстоят всички тези разговори. Да, не ме питайте за имена. Кога ще са консултациите? Казах ви, че ще започнем от утре, ще поканим първо Продължаваме промяната, не бързахме днес, първо трябваше да получим мандата, не е нормално без да си го получил да тичаш на консултации. А ще знаем ли къде и кога трябва? Разбира се. Откъде ли ще бъдат? Не за пръв път сме в тази роля и знаете, че винаги сме ви информирали, сме ги публично сме ги оповестяли. И така, ще има разговори, господин Атанасов. Нали, за разведряване на обстановката мога да една шега да пусна. Да. Виждаме колко е прав народния артист с кавички или не, господин Бойко Борисов, с неговия крилат израз за мисирките. То просто наистина имаш чувството... Аз не можах да чуя въпрос. Имаш чувството, че присъстваш в някакъв медиен кокошарник. Както и да е. Не искам да обидя никой. Има много талантливи колежки, прекрасни журналистки, както и всички други сфери на живота. Жените са уникални специалисти, когато са, но някой път границите се преминават и става комедия сцената. Както и да е. Ами, господин Колев, много интересни неща за мен, лично като човек, който наблюдава процесите. Отново, не е необходимо трети път да правя комплименти на госпожа Нинова Гьоков и другите около тях за социалната политика, но много ми се струва, че червените линии, които червената партия, отново кавички или не, който иска да ги слага или да ги маха, премина и по въпроса за отношението на
българските власти към бандеровския режим в Украйна и за доставката на скритата доставка през трети страни и през всякакви завуалирани коридори и канали на оръжие и военна техника за Киев. И така, вчера господин Делян Добрев, ако не се лъже, или оня ден, казва, абе хвалите се с 1 милиард външно-икономически обороти и ръст и така нататък, ама това се дължи износа на оръжие през Полша. Нали? Многоточието го слага. Той и ние го продължаваме. То е ясно къде отива след Полша оръжието или Румъния. Тази Украйна. След това червената, дебелата червена линия за Македония, премината. Червената линия за отношенията, що годе, колкото могат да се съхранат с освободителката Русия, премината. След безпрецедентното изгонване на 70 депутати, което не са си позволявали американците навръх Карибската криза. 70 депутати на Москва, на Русия. След това червената линия, газовите, енергийните проблеми, които ще изядат повишените пенсии, за които има заслуга Нинова и Гьоков и така нататък. Вижте, и тези, ми се струва, че тези, бих казал, импровизации на ръководството на Позитано 20, разбира се, винаги под знаменателя на националния прословутия, национален интерес, който е разчекнат от всички политически централи, ще струва на БСП много-много сериозни електорални загуби. Не случайно един много умен човек, като професор Иво Христов, бивш депутат от Левицата, онзи ден каза, че както е тръгнало, Позитано 20 ще изпадне и ови БСП, най-старата и авторитетна българска партия на теория вече, ще изпадне не във втора, а в трета дивизия. Да. Защото виждаме, процентите на възраждане са такива, че аз съм почти сигурен, че формацията на господин Костадинов ще изпревари БСП на изборите, защото с тази пламенна защита на правителството на Продължаваме промяната, не толкова на правителството, колкото на линията, която пое в последните месеци, радикалната русофобска линия и в външната политика, и в енергетиката, и спрямо Украйна, това, да прибавим и Македония, разбира се, това не е дневния ред, това не е вътрешната нагласа, убеждението и позицията и платформата, зад която може да застане 90% от електората на БСП. И много от тези хора, които все още продължават да гласуват с червената бюлетина, ще си кажат, ами за какво ние да пускаме на Позитано 20, за да се строяват до русофобията, при положение, че можем да дадем гласовете на Костадинов или генерал Янев, за да бъдат по-адекватни на вътрешния ни глас. Ама точно 2 минути продължи тази церемония по връщването на мандата. Много кратко време. Може би до 3. Да. Ами 3 минути в баскетбола са равни на век, казват специалистите. В футбола също, ако си спомня на Милко Стадинов и Парк де Пренс. Да. Но в политиката 3 минути също казват, са прашинка от пясъчния часовник, но казват много. Хладни са отношенията между Нинова и Радев, меко казано. И това беше една дипломатическа церемония между хора, които не се понасят, но по протокол трябва да си стиснат ръцете. Така е. Така е, но в края на краищата дали ще могат да станат помирители, както се изразиха сега от БСП? Ролята на помирител необходима ли е днес? Ами, помирители има, колега Колев, в София, недалеч от това уважавано студио, да не конкретизирам адресите, зрителите ще се сетят. Помирители има и те се намират в така наречените посолства. Западни посолства. Най-голямото посолство до Южния парк и едно друго посолство до някогашния царски дворец и мавзолей и едно друго посолство до докторската градина. Да прибавям и едно друго много близо до вас, но не руското. Да. Тия 3-4 посолства според мен се задава един много интересен политически гамбит. Госпожа Нинова не случайно така избяга, тя не избяга, обясни съвсем логично от нейна гледна точка, защо не бива да има експертно правителство според нея, защото се размивали политическите отговорности в окото на бурята. Защо ми се струва така, като се опитам все пак малко да се правя на прогностик. Ясно е, че посолствата не искат избори в България,
Защото при тези страшно много преминати, прескочени, изтрити, червени линии, политически, исторически и морални за, за нашето общество, да не ги изброявам, те са много и хората се досещат за какво става дума, при всички случаи ще има електорален прилив към, към едни антисистемни или неудобни за статуквото тенденция, именно за Възраждане, до някъде, до някъде други сили, около новата формация може да изкочи и нещо друго. Имайте предвид, че в БСП зрее страшни тектонични вътрешни процеси. Не е тайна, че опонента за, или просто претендента и кандидата за поста на госпожа Нинова, младия лидер Крум Зарков, е много против определени политики, както казват с тази дума. Странна политика. Винаги съм знаел, че политика единствено число се употребява като обобщаващо понятие. Изведнъж се въведе в последните години понятието политики. Вероятно аз съм изостанал с, с граматиката и стилистиката. При едно такова експертно правителство на под евроатлантически, русофобски, проамерикански знаменател, естествено обвито с целофана националната отговорност, евроинтеграцията, евроатлантическите ценности, Украина, Русия, злодея Путин и така нататък. В едно такова експертно правителство ми се струва, че БСП ще отпадне от първа и втора и трета дивизия и ще отиде в селските групи. Защото едно такова експертно правителство, националното, на националната отговорност или някаква подобна друга формулировка, стимулирано и покровителствено и логистирано от посолствата, там ще присъстват хора от така наречените евроатлантически партии. Продължаваме промяната, ДБ, от ГЕРБ хора, от ДПС може да има хора, има, експерти независими, има нещо, но което... по-малка ще бъде тежеста, отколкото е сега на Позитано 20. Написаха... И затова Нинова бяга от тоя формула. Ето какво написаха колегите от Епицентър преди минути. Промяната не са оптимисти за новия кабинет. Василев и Петков били на различни позиции за третия мандат. Да, започна с това, че там има, там има една гледна точка да се отива на избори, за да се изконсумира в момента енергията на жълтопаветната десница анти-Русия и така нататък. И да, и да се консолидират градските такива модернисти, прогресисти, джендаристи. От другата страна обаче има хора от ПП, които си дават сметката, че повече може би няма да могат да влязат на Дондуков едно. Няколко думи за отцепниците от Има такъв народ, които искат да правят движение. Много интересно, те кого ще подкрепят тази принцип, ситуация? Да? Колега Колев, от вторите синоди в България никога не са успявали. Нито в Българската православна църква, нито в футбола, нито в политиката, нито в СДС, нито в БСП. Да си спомним само колко, колко люспи имаше от могъщата формация някога на Иван, под ръководството на Иван Костов, СДС, която почна да се разроява вече не знам колко крила и крилца, както казваха. Да си спомним само колко леви алтернативи имаше, колко асота, колко подобни пътища към Европа, нищо не се получи от никъде. Така че българите общо взето са склонни да гласуват за поне старите поколения, за познатите неща. И затова ми се струва, че при едни нови избори картината ще се повтори и ще стане даже още по трудна за управление, тъй като за сметка на по-малките гласове на ИТН, които се провалиха по много фронтове, ще влезе формацията на генерал Янев, която е с добри проценти. Да, вече с доста... И ще се получат, ако ИТН успее все пак да се закачи, да не изпадне от Висшата лига, ще станат не 7, а 8 формациите, нали така? Да. А представите ли се с 8 формации как се... 8 червени линии. 8 червени линии, 8 треньори, 8 масажисти, 8 лидери, 8 голмайстори и не знам си колко капитани. Как се, как се прави колективен спорт? Дуспата, но не се... И за това много, много анализатори казват, в момента с това ще завърша, казват, че най-трудното в следващите етапи на българския политически процес ще бъде изработването на коалиционна култура или коалиционни рефлекси, както искате го наречете, но от тук нататък България ще се управлява от несъвместими на пръв поглед субекти. Още по-несъвместими, отколкото сегашните.
Възможно ли е в такъв случай да се случи нещо добро за хората? Ами, за хората това, което може да се случи, да няма война по света, нито близко, нито далеч от нас, да намерят най-сетне нашите управници, дали са политически или експертен кабинет, да намерят модус вивенди за енергийните казуси, които ще бъдат много тежки зимата, да престанат да говорят за еврото, защото това плаши българи отгоре на цялото му дередже, и да се заемат сериозно с много неща, защото нищо няма смисъл от нашите разговори и от всякакви думи високопарни, след като другирани типове убийци сеят смърт по улицата. Така е. По улиците. Много ви благодаря за днешното гостуване. Ще продължим следващата седмица, малко преди ваканцията на предаването. Ще има ли ваканция? Зависи от конфигурацията на новия кабинет. Ваканция в политическия хаос и истерия не се вижда, но за вас трябва ваканция, коле, защото и вашия маратон никъде го няма. Няколко избори направихме. Благодаря ви. И аз.